преподобни Пимен Зографски, Софийски. Знаменитият иконописец и храмостроител преподобни Пимен Зографски се родил в София. Той бил благодатен плод от продължителните молитви на неговите родители. Майка му се удостоила да види на сън Света Богородица в бяло облекло, обкръжено от множество монаси. Божията майка й обещала да прекрати нейното неплодие, като й явила, че ще роди син. Роден в деня на първовърховните апостоли Петър и Павел, 29 юни, отрокът в светокръщение бил наречен Павел. Родителите му го дали да се учи на писмо, иконопис, църковно пеене и светото писание при техния духовник, зографския иеромонах Тома, който служил тогава в древната градска църква, свети великомъченик Георги. След смъртта на родителите умрял и наставникът на младия Павел. На 40-тия ден след смъртта си, той се явил на своя ученик в слава и го посъветвал да отиде в Светата Атонска гора, която ще бъде място на неговото спасение. Павел раздал на бедните останалото от родителите му имущество и се отправил в българския Атонски манастир Зограф. Там скоро го постригали в монашество с името Пимен. Младият монах така бързо преуспявал в монашеските добродетели, че братята започнали да го наричат Младият Авва, Отец. Веднъж завистници хвърлили дрехата му в огъня, но вместо тя да изгори, получило се обратното – изгаснал огънят. Посрамени от това, завистниците прекратили злобата си. Когато навършил 30 години, монах Пимен против волята му бил ръкоположен за иеромонах от македонския воденски епископ Памфилий, който бил по народност българин. Преподобни Пимен служил облян в сълзи и получил от Бога дара на чудотворната молитва, излекувал един бесноват брат и спасил живота на друг брат, ухапан от отровна змия. За да не се възгордее от голямата почет, която всички братя му отдавали, той получил благословение от игумена да излезе от манастира и да се предаде на уединен живот. Построил си в гората най-простичка колиба, хранил се с кестени и различни треви, а в манастира дохождал само за да се причасти. Веднъж в присъствието на двама манастирски брати избухнал пожар в гората и дошъл до колибата на преподобния, но щом той се помолил, паднал пороен дъжд и загасил стихийният пожар. Когато бил на 55 годишна възраст, явил му се във време на молитва небесният покровител на зографската обител, свети великомъченик Георги Победоносец и му съобщил Божията воля да бъде пастир на своя еднокръвен народ, който е останал без пастири. Подир страх да не бъде измамен, преподобни Пимен се посъветвал с един прозорлив старец и само като получил неговото съгласие се отправил за България, която по това време пъшкала под османско иго. С себе си той взел своя ученик Памфилий, който по-късно написал житието му. Плачещи, манастирските брати ги изпратили до границите на Зографския манастир. В продължение на много години той обиколил почти цяла България. Най-напред бил в родния си град София и нейните околности, след това в Южна България и в Бачковския манастир. Обиколил и цяла Северна България, посетил много градове като Видин, Силистра и други. Навсякъде проповядвал Словото Божие, утвърждавал във вярата православния народ, с молитвата си вършил много чудеса, строил и ремонтирал храмове. В Доростолската епархия с молитвата си дарил зрение на един слепороден, когато в последствие по негово желание постригал в монашество. Построил, обновил около 300 църкви и 15 манастири, като собственоръчно ги украсявал с стенопис. Между тях са Черепишкият манастир във Врачанска епархия и Суходолският манастир тогава във Видинската епархия. Към края на живота си преподобни Пимен се завърнал в Черепишкия манастир, за да предаде тялото си там на земята. Скоро заболял тежко, предал на манастирските братя своето последно отеческо благословение, причастил се със светите тайни Христови и починал на 3 ноември 1620 година. Преди смъртта лицето му просияло, а при гроба му ставали чудеса. Впоследствие турски разбойници запалили Черепишкия манастир и той изпаднал в запустение. Тогава монасите на Суходолския манастир открили гроба и пренесли нетленните мощи на преподобния в своя манастир, където трябва да почиват и досега. Този манастир някога се намирал в пределите на българската Видинска епархия, но сега се намира в Югославия, околия Княжевъцка. Кога св. Пимен Зографски, Софийски, е канонизиран, не е известно.